за протестни действия дойде от Сдружението на общинските болници. Вчера бяхме на една среща в София, където имаше събиране на университетските, Асоциацията на университетските болници, Асоциацията на областните асоциации и Сдружението на общинските болници. Т.е. цялата болнична мрежа в България. Срещата беше по повод лъжите, които и очакванията, които се имаше за актуализация на бюджета на Националната здравноосигурителна каса. Това присъстваше и председател на Българския лекарски съюз. Изобщо най-сериозна среща на най-високи върхове. Но последното е, че наистина има отказ от актуализация и бавене на актуализацията. А протестните действия се предприемат, защото срока, който е възможно изобщо актуализацията, изтича след 2-3 дена. Което на практика означава, че около 300 милиона, които са изчислени, че е дефицита в Националната здравноосигурителна каса и то касаещо болничната помощ, няма да бъдат актуализирани. Като сметки, това означава, че от септември месец ще започне изключително дефицитно плащане от Националната здравноосигурителна каса към болниците. Тук не коментираме общински и държавни, касае се за всички болници. Декларацията, която вчера се прие от всички болници, е, че ние излизаме на предупредителни протестни действия с следното искане. Спешна актуализация на бюджета на Националната здравноосигурителна каса. И това не е заради самите нас, макар че ние сме си съсловие, което трябва да се поддържа, а заради самото общество. Защото можете да си представите момента, когато спрат плащания от каса за извършване на болнични услуги. Знаете, че болничните услуги са преди всичко спешни, животоспасяващи. И те за последните 3 месеца от годината, преведено на нормален човешки език, ни принуждават ние да не можем да си оказваме животоспасяващата дейност на гражданите на държавата. Всеко едно прехвърляне на топката и обяснение няма как да спрат болниците. Аз като управител ви казвам, че при положение, че трябва да се плати тока, че трябва да се платят разходите, че трябва да се платят лекарствата, как може да се каже, че ще работи болницата без да получава тия пари? Заплатите не ги коментираме. Това е в човешки смисъл най-важното нещо на всеки един работещ, да си получава работното възнаграждение. Но тук коментираме освен работните възнаграждения, невъзможността и защо се извършва животоспасяваща дейност на гражданите на България. Декларацията, която е приета от трите групи болници, е първо предупреждение днес, предупредително. Софийските болници коментират, че ще има масови оставки, напускане на, т.е. прекратяване на договора с Националната здравноосигурителна каса от страна на болниците. Тъй като касата не си извършва това, което е договорено. Как ще процедира общинските болници в тази ситуация, ще бъде зависимост от решенията, които ще се взимат тези дни. Ако няма актуализация, ще има нови протестни действия, вече ефективни. Всички знаем, че спешността няма как да я отказваме, но ще влезем в едно много тежко и финансово критично състояние. И затова сме длъжни да си изкажем протеста като лекари, като медицински специалисти, че просто така не бива. Така не бива такова отношение към граждани, към медицински специалисти. Ние нямаме никаква вина за нещата, които се случват в здравноосигурителното ръководство на НЗОК, Министерство на здравеопазване и сме длъжни да изкажем гражданската си позиция. Така че аз изключително подкрепил. Радвам се, че и вие излезохте да подкрепите този протест и в бъдеще ще ви казваме, аз съм човек, който открито ще казва и неща ще се случват и как се виждат нещата. Така че нека да приключим протеста за този ден. Това е предупредителен протест, колкото да изразим позиция. Другата седмица ще видим как ще се стечат нещата с актуализацията и какво ни ще ни чака до края на годината. Това са фактори, независещи от нашето добро
желание да си вършим работата от държавното ръководство. Теодор Лезе, аз голям, когато не знам, че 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 не знам